Сочна лазаня у дома? Възможно е. Хайде да я направим. Лук и морков нарязваме насипно. Запържваме. Добавяме хубаво червено вино, следва кайма. След 5-6 минутки добавяме домати на купчета и мъничко вода. Телешки бульон за вкус. Така приготвяме сос болонезе. Използвам готов сос бешамел, който разреждам с 100 мл прясно мляко. Дъното на тавата покривам с готовия сос бешамел. Ставям първи ред кори, последван от болонезето и още един наред. Средния слой заливам обилно с бешамел и добавям моцарела. Продължавам с нови 2 реда кори и болонезе. Най-отгоре нареждам моцарела, след което заливам с остатъка от двата соса. За финал ще използвам ароматен зрял пармезан. За качествени италиански продукти винаги се доверявам на Мак Италия на Цариградско шосе. Настъргвам отгоре и пека за 45 минути на 180 градуса.